Беше много яко, защото наистина беше точно това, за което се молих тогава. Исках да е нещо смислено, исках да е нещо, което, което е качествено и, и нали, от което ще мога да се, да се издържам, но наистина на първо място беше просто, че исках нещо вече, което да има смисъл, се да, да остава следа. И, и, там бачках на, на позиция, която беше в общини и се занимаваше с разпространяването на информацията за трафика на хора повече и с... Нали, така наречените таргет групи, uh, които таргет групи в общи линии са всички. <laughs> нали? Има някои, които са малко по-застрашени, има други, които, които не са толкова. Но, но обикалях по разни училища, по разни uh, общества, които са в неравностойно положение, примерно и така нататък, и разказвах uh, за този проблем. Uh, абе, има, е тогава някакви взаимодействия с истински сводници? А, с сводници не, но съм имал взаимодействие с, с така наречените жертви, нали, които на нашата организация беше нали, спасила от трафик на хора някъде. И, а, а защо нали, така ги, наречени? Те не са ли жертви? Те са жертви, да, просто мен тази дума винаги ми е била. Да знам, на английски звучи по-добре. <laughs> на английски как, са как, victims, да. нали? Пък на български жертва е някак си много такъв... Абе, по-харше самата дума малко и една такава... Не, не си я харесва. Не ме е кефи, да. да. Uh, но да, с, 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 с такива момичета и мъже uh, съм имал неведнъж срещи, защото, нали, нашата организация има... Аз все още, нали, говоря. <съща> Нашата организация, нали, вече не работя там, но, но се чувствам като част от цялата неща до ден, днешен. а Има така наречения шелтер, в който, нали, се прибират дамите и помагаме на тях, нали, да, да се реинтегрират в обществото, защото то често пъти наистина е съпроводено с доста сериозни психически някакви травми и много трудно се се връщат е, хората в нормално някакси съществуване. Само за жени ли става дума и само за проституция ли става дума? Не, не, по никакъв начин. То даже. Е, да, има няколко вида трафик на хора. Единият трафик на хора с цел сексуална експлоатация, който е нали, съответната проституция, за която говорим. И там са главно нали, жени, но не само. От ли главно? Еми. Процента е горе-долу 70 на 30, примерно. Нещо е такова. Да, има много от младсинствата, но има и много е, българки, също, които биват изнасени за, за други държави за Германия, за Холандия, Холандия и така да. нататък. Нали, те са три вида държави. Нашата, нашата е държава източник. Нали, държава през която. Преминава и държава реципиент, <глава> нали, в която вече отиват съответните жертви. Нашата е държава източник. Ние, ние всъщност, поне когато бачка, аз такава беше а... статистиката, но бяхме на второ място по износ на хора в цяла Европа. И ние сме За... дали нещо на света, да. какво <плес> се казва. А, но да, трафик на хора с цел сексуална експлуатация е единия вид, но другия вид е трудова експлуатация. Тоест е. всичките тези истории, които чуваме ние, че някой отише в Англия да бере ягоди и, и така, го нататъка, и го прецакват, това е чиста проба трафик на хора с цел трудова експлуатация. Мисля, буквално... И, и това се случва супер много. Мисъл, наистина... Е, мега, мега разпространен а, вариант. Често пъти им взимат нали, а, и документите, не ги пускат да се върнат, и така нататък. А, нали, при при по-тежките случаи се случва и това. А, буквално а, си е като, като Рубия такова. Да. Аз обаче малко ми се бият в момента в съзнанието а, двата случая, в които единия, в единия човекът знае къде отива, и той умишлено решава mm. да нали, последва такъв път в живота си и в другия случай, когато човекът не знае в какво се забърква. Mm. Кои са по-разпространените? то често пъти... смисъл... Братя и сестри, бързо прекъсване на разговора ми с Крис Макаров, за да ви напомня, че половината от зрителите на канала Чефо все още не са се абонирали и ще ви дърпам ушите. Така че моментално цъкнете един абонамент, цъкнете една камбанка хората, които все още не сте го направили, така аз ще събера още повече смелост за да каня и включително международни звезди, като Тейлор Суифт, Дуалипа и Кондолиза Райс. Благодаря. По-често не знае човек в какво се забърква. Тоест, в смисъл, че той, че той не знае м... целта на човека, с който Мали, защото обикновено как се случва, идва някой при теб и ти казва, бе, пич, нямаш никакви кинти, дай тук съм ти намерила една работа, ще отидем и къде си, ще свършим тази работа и ще ни платят много добре. В крайна сметка се оказва, че отиваме, свършваме 20 пъти повече от тази работа, която не аз ти не съм ти казал и не ти плащам нищо на всичкото. Отгоре мое да те бие, мое да те тако. Тоест, ти си взел съзнателното решение, да бе, искам да отида да изкарам тия пари, но проблема тук вече е, че ти не ги изкарваш във всъщност и не само, че не ги изкарваш, Ами се връщаш по-зле, отколкото, да. нали, си бил, ако изобщо се върнеш, защото се случва така, че, нали, по някой път не се и връщат, особено ако, нали, имат малко повече информация за самата организация и така нататък и така нататък, се случва, ами, да ли? се стигне и до убийство, да, естествено. Работил ли си по такива случаи? Ами а аз лично, нали, това ти казвам, че моята задача беше по-скоро да разпространявам тази информация, нали, в, а, Тоест, то си има три, три отделни сегмента в нашата, а, в нашата организация. Аз бях по то, който е по разпространението на информацията, т.е. превенция на, на това изобщо да се стигне до този момент. И отиваш си... по училище да и обясняваш. Да, и обяснявам. Ако този McMahon, дойде това... и ти каже това, да знаеш, че той всъщност. Точно така. Особено по училища в квартали и градове, където това е много разпространено си беше много тежко, аз съм имал случай, в които отивам на подобен тип презентация, говоря си с децата и едното от децата ви каже, да бе, той е тук, Чичо, еди си, кой си, минава тук с буса и ги, и ги събира, нали, тук да ходят да, да бачкат сестата. И те го знаят и това за тях е Нормал. нормално, братле. Те, това е нормално по някакъв начин. А този Чичко плаща ли да въобще нещо? Нищо не плаща. Просто обещава, че ще плати другото, което е много нормално, нали? особено пък и в ромските общества, той е некак си част от а, културата по някакъв начин, а, но страшно много се продават бебета, а, което също е друг вид трафик на хора. А, а кой би искал да си купи бебе? И то се, то, те, те бебета могат да се продават по много причини. Едната причина е, примерно, ако някое богато семейство в Гърция няма, няма възможност да има деца. Си купува бебе нелегално от е, България. То има толкова много домове. Да, само че процедурите са много дълги, много е сложно и така нататък. Това е най-прекрасният вариант, който мога да се случи на едно подобно бебе. Да. А... Какво друго се случва с бебета? Ами, така, в смисъл... Продават? за съжаление, э, има всекакви извратеняци на този свят. Та се купуват и бебета за сексуална експлуатация, купуват си бебета за органи и така нататък. Главно за Гърция изнасяме ние <съща> бебета от, от България. А, така де, това, което исках да кажа, е, че в а, ромските общества някак си го има сеща се като нормално, сега ще направя едно бебе, за да го продам. А, кайнда да мислене, защото нали, са, са, бедни, нямат пари и знаят, че Еди си кой има топла връзка с а, гърците. Приено, им дава 5000 хиляди, за това бебе. Той там го продава за 50 евро. Приено, 50 хиляди евро. Тук го, и, и го взима от тромката за 5, но тя знае. Ето сега, тук след а, тия мести ще изкарам толкова, така, така. така. Никога не съм предполагал, че разгора не ще достигне до тук. да, И, и се, да, радвам, защото се... за тези неща да. трябва да се говори. Аз М -м. Включително дори не съм предполагал, че се случва в такъв мащаб. Колко върви едно бебе? Еми, доколкото чух аз, доколкото знам, а, по последна информация беше 5000 го купуват от тук за жената, от жената и го продават, нали, там за около 100 лева, 50 хиляди лева. Тя, уважаемата Ромка, си огледа като инвестиция това нещо. Е, точно така. Все едно си купуваш крипто и чакаш 9 месеца да ти гръм. Да, да. Мисля, има, и такива, има и такива ситуации. Но, но, да, трафика на хора си е а, доста широк. Излътен. Тако. Между другото, може би е готино тук да, да споменеме, че има гореща линия за борба. С, за... Още сега е продиктовай. Да. А, гореща линия е 100. И а, тя се използва наистина за, всякакъв, а, за всякакви ситуации, ако не дай си Боже се жертва на трафик на хора, можеш да се обадиш и да ти се, да, да ти се помогне, но също мога да се използва ако имаш подозрения, а, че някой твой близък приедно или, или човек изобщо около тебе а, uh, е жертва на трафик или бива грумван, <същ> за да стане отглеждан. Подо... отглеждан. за подобна жертва. Или ако към тебе има подобно отношение и така нататък. Нали, защото то, то не е от днеска за утре аре, хоем да те трафикираме. То си е цял процес, нали, през който се минава. Да ти кажа, да разбираш подобни неща не ми се струва въобще толкова по-леко в сравнено с предишната ти работа като модератор в ТикТок. Да, бе, ма е по-смислено. Факт, да. факт, но звучи доста стресиращо. Ми То, некак си като като имаш като имаш тая, тая плътност на на смисъла, това те това те води на някъде. Да, стресиращо е понякога, но истината е, че нали, тя и моята позиция сама по себе си не беше най-стресиращата. Имаше нали, една от позициите на, на, телефон, на тази гореща линия, която преди малко из продиктувах. Тоест, те там говорят буквално с, с, с жертви доста често, което е много по-стресиращо и тежко. Колко време изкара на тази работа? Ами, мисля, че към година и половина. Към година и половина изкарах. А просто после вече в един момент нямаше как да ги комбинирам двете неща, защото молец почна да става твърде ан ангажиращо, за да мога да ги комбинирам. И, и така трябваше да си тръгна. Но истината е, че... Не се радвах толкова, че си тръгвам, просто защото наистина го обичах това място и обичах и колегите си. А, все още ги обичам. Uh, и просто нек си има много, много е готино да работиш с, с, с хора, които са единомислени в това, което, в това, което правят.